Здравейте! Отутре ще се опитам нещо като предизвикателство или по-точно ще се опитам да поправя всичко, което загубих. Как се питате? Сигурно. Ще посвам всеки ден прогрес 60 лева на ден. Няма да искаме повече. Няма да искаме по-малко. 60 лева всеки ден чрез хазарт. Ни по-малко, ни повече. Ще се пробваме да достигнем това, което загубихме в рамките на 1000 дни. Колкото и лошо да звучи, няма да стане по-бързо. Няма да стане и по-бавно, ако, разбира се, не губим. Надявам се, че ще стане. И в общи линии ще успеем. Поне аз успеем. Както и да е, утре започвам всеки ден се качвам прогрес. Но, както казах, ще има лимит на започването, лимит на завършването. Ако имате желание, може да участвате, да си кажете на какво искате да видите, но реално няма да има по-големи залози и по-малки залози. Достатъчно ми беше тези 60 хиляди, където ги загубих. Време е да се откажем от мечтите и да се опитаме малко по-целевизионно да живеем. Реалността е такава, че и болката никога няма да спре. Хазарта ни унищожава, психиката ни обърква, защото реално съм нестабилен, но такава степен, че нямам намерение да продължавам. Но дали някой нормален би искал да продължи? Даже и аз не бих искал, но няма как да се откажа. Прекалено много пари са. Искам да се пробвам поне за последен път. И вярвам, че може да стане нещо по-добро. Както казах, утре очаквайте прогрес. Клип или на живо, зависи, ако има желащи, мога да започна. Но до тогава прогресът ще бъде такъв. Малко по малко на ден всичко се успее. Благодаря за гледането. И разбира се, не забравяйте да се скръбнете и да коментирате клиповете. До виждане.